Така. И последния ни Lightning Talk, той може, надявам да не прелее в истинския си толк, който е след това. Мариан. Михадано. Здравейте. Някой да ми смени презентацията, моля. А, така. Аз ще ви поговоря за какво ни очаква в хардуера следващите няколко години. И има доста неща, които ни очакват. Първо, нови процесори, нов тип памет, интерконект, различен, сторидж. И така, нека разгледаме първо процесорите. Всеки знае ARM, Intel, AMD, RISC-V. Очаква се, нали, в сървърите да навлезе ARM, даже и RISC-V да навлезе в сървърите, което е много готино. Но това, което аз ще ви кажа, е, че в момента повечето ви процесори имат няколко мегабайта кеш. 12, 36, 50 и няколко мегабайта кеш. Да, обаче това, което се получава, е, че latest процесорите в момента имат примерно около 128 мегабайта кеш. И това, което е интересното в развитието на процесорите, е, че почваме да слагаме повече ядра в един чип, в контейнера един чип. И съответно се получава така, че за тия ядра трябва да разширим и количеството кеш памет. И какво се получава? Следващите няколко години вече се очаква да мислим за Layer 3 кеша в процесора не в мегабайти, а вече към гигабайти. Защото следващите процесори на AMD ще имат по 256 мегабайта кеш в текущия си форм-фактор. И в момента, в който те увеличат това по 4, вече сме на 1 гигабайт. И защо това е интересно? Защото имаме 1 гигабайт кеш. Това е памет, която е директно в процесора ви. И много от апликейшените могат директно да се заредят цялата дейта в този кеш. И няма вече лейтънси. Чакай да взема нещо от паметта, чакай да ви да си говоря с някой. Не, ние имаме това нещо в кеша на процесора. Това е много яко. От друга страна, L2 кеша в момента е много малко, от порядка на 1-2 мегабайта на ядро. Това, което може да направите, това, което ще се случи по-скоро, е, че вече ще имаме по-скоро към 8-16 и нагоре мегабайта на ядро, което прави много магии за нас, като инструкциите, които може да кешнем в процесора, стават неимоверно много. Тук си говорим не за два пъти, а за 8-10 пъти увеличение на инструкции, които може да държим в един процесор. И това само трябва да отбележим, че повечето операционни системи не го хендълват много добре. Тоест в момента, ако сложите един процесор, който има 80 ядра и решите да го натоварите, ама мъжката, и то не е с еднакъв лоуд, а просто различно натоварване на различните ядра, може много бързо да забележите, че и Linux, и FreeBSD, и Windows не се справят много добре с използването на всички тия ресурси, което е много неприятно, но надяваме се в бъдеще това нещо да се поправи малко повече. Така, памет. Очакваме DDR5. Реално DDR5 трябва да имаме и в момента и доста дана да го поддържат това нещо. Интересната разлика между DDR4 и DDR5 в една платка, не в един слот, имаме двата канала. В момента повечето ни процесори поддържат, повечето ни дана поддържат dual channel разделение на паметта, обаче една платка от паметта е само в единия канал. Сега ще може да имаме в една платка два канала. Интересното нещо е, че с това вдигаме и density-то вътре на чиповете. Допълнително свалят напрежението на платките, съответно получавате по-добър consumption от тях. И имаме още веднъж покачване на частотите за тези памети. Това, което е малко тъпо, е, че повечето доставчици, които разгледах последните дни, не показват никаква информация за cache latency за паметта, което е доста интересно, предвид, че повечето DDR4 с по-голям frequency има много по-голям дилей, почти двоен от гледна точка на cache latency. Така че нека видим какво ни очаква и с DDR5. Така, просто една бърза статистика. Не очаквайте двойно увеличение на скоростта на DDR5. Разликата идва от това, че просто може да дигнете малко повече частотата, но не можете да вдигнете двойно трутпута към бендовите към тази памет. Така, интерконект. Под интерконект аз нямам предвид на мрежи в случая. Имам предвид дънната платка на една машина. И тук ни очаква PCI 5.0.
Първо трябва да забележите, че PCIe 4.0 е с 16 гига трансфера в секунда по принцип. Това е вече двойно. Което означава, че ние горе-долу 31,5 гигабайта в секунда може да трансферваме с PCIe 5.0, като това нещо ще ни удвои на сингъл канал бендуита между устройствата и процесора или между самите устройства, когато работят едно с друго. Така, ако агрегираме всичко на един по-16 линк, виждате, че нещата отиват към 128 гигабайта в секунда. Това си е много. И отделно трябва да знаете, че вече има дана, които поддържат PCIe 5.0. Редки са, но има. Очаква се до година вече или края на тази година да излязат малко повече доставчици с PCIe 5.0. От друга страна, темата пред PCIe 5.0 не е много стар стандарт, то от 2019 година, така че доста бързо са се развили нещата тук. Следващото нещо е CXL интерфейс. CXL е разработен първоначално от Intel, но след това е направен отворен стандарт. Съответно, в момента се поддържа от всички major vendors. И това, което е интересно за CXL е, че ви дава възможност да вържете едно PCI устройство с друго PCI устройство на същата машина, без да си говорите с процесора. Това е важното нещо. Второто нещо е, CXL е различен стандарт, не е PCI Express, но има същия physical layout като PCI Express. Съответно ви дава възможност веднага да вземете един PCI слот, да му боднете една карта и да ногишиейтнете друг протокол. Там се използва една част от PCI 4, която се казва Upgrade протокол, и реално вие сменяте от PCI 4, минавате на CXL. CXL, основната му... свършваме времето. CXL има три типа трансфер, които ви се дават. Първият е I.O., за да може да си говорите директно от контролера към процесора с повече лейнове. Вторият ви дава възможност да използвате кеш кохеренси, и I.O., и memory. А третия се използва основно за memory девайси, т.е. да си вържете NVMe-та директно едно с друго, или NVMe директно с вашия storage контролер, директно с вашата мрежова карта, или още по-яко, директно с вашия AI compute node на еди кой си PCI slot. Благодаря.